Здравей, Митко! Дава ли ти спокойствие в края на първия ден лидерската позиция? Разбира се, не може да си водач в класирането и да не си доволен. Спокойствие обаче в никакъв случай, тъй като разликите са изключително малки и няма място за отпускане. Какво мислиш за новите етапи в ралито? Малко са по-бързи, може би, отколкото е необходимо. В смисъл такъв, че много голям част от времето седиме на ограничител на автомобила, но може би в този район няма по-подходящи трасета и организатора трябвало да се задоволи с това. В чие лице виждаш най-преката си конкуренция за утре? В две лица ги виждам, в Петър Гьошев и в Крум Дончев. Здравей, Пепи! Доволен ли си от класирането след първия ден? Да, за мен най-важното е, че сме на финала на първия ден. Надявам се утре да завършим ралито благополучно. Разбира се, следа и времената. Не сме дошли за топ изява в момента, но ще се радвам, ако може да спечелим състезанието, естествено. Но като цяло времената ме устройват, така че няма да дигаме летвата или да правим някакви чудеса. Ще се движим с това темпо и утре. А как ти се стори автомобила? Автомобилът е невероятен. Все още откривам нови плюсове в него и той ми изненадва приятно. Надявам се да се сработим бързо. Как ти се сториха новите отсечки в Рали Траянови врата? Страхотни са отсечките, така наблюдаваме покрай трасето и доста публика. Времето днес беше прекрасно, така че мисля, че всичко е нормално. Става едно страхотно състезание. Доволен ли си от постижението си до момента? Имайки преди дългата пауза, през която бяхме, 6 месеца, мисля, че позицията ни в момента е абсолютно нормална. Продължаваме, трябват ни повече състезателни километри, за да може да се вработим. Какво очакваш за утре? За утре очаквам пак хубаво време и така страхотна битка. Здравей, много впечатляващо каране показа днес. Харесва ли ти рали дисциплината? Да, рали дисциплината е много хубава. За мен е най-хубавата от всички дисциплини. Помогна ли ти подкрепата на местната публика? Да, помогна ми, естествено. А за утре какво планираш да правиш, за да се бориш с тези, които са преди те в класирането? Продължавам същия дух. Колата за сега е добре. Смяташ ли да участваш в някои от останалите кръгове на рали шампионат? Още не съм решил. Зависи от други работи. Това е. Ако има възможност, финансово ще участваме. Здравей, Тошко! Имаш ли някакви проблеми през днешния ден с автомобила? Да, най-неочаквано на първата врътка преди третия скоростен етап излезе маркуча от разширителния съд на спирачките и изтече маслото. За щастие успяхме да отстраним до някъде проблема, но в етапа загубихме доста време, тъй като спирачките не работиха на 100%, не ни остана време да извадим всичкия въздух, който беше там, да обезвъздушим системата. И там загубихме така известно време, но мисля, че сега за второто завъртане качихме доста темпото и времената са добри. Хвана ли ви дъжда в края на четвъртия етап? Да, може би той е хванал всички екипажи, освен може би най-малко е засегнал Крум Дончев, но мисля, че след него всички са карали на мокро в този участък. Той не беше много голям, но около 2 км, но пък настилката беше много хлъзгава там, дори и на сухо, така че имаше голям риск да се кара бързо на мокро и затова карахме по-внимателно. Ще се бориш ли с Любен Каменов утре за следващата позиция? Не съм гледал резултатите как са след този етап. Ще прегледаме. Мисля, че да, ще е възможно за нас да бъдем по-бързи. Ще видим.